мате, ето го най-големия. Мазничка, мате, мазничка, сеси, мате. Най-големия! Да. Аре, добре, машина 5 гифта ти съба от Кирил Мембър 00, брат. Най-големия, мате. Най-големия. Ето го най-големия, бе, мате. Най-големия, бе, мате. Let's go. Айде да видим соса чата за Алек. За 413k. Слипър билд. Това слипър билд е комплимент, окей? Да, бе, добре. W! Кирца, да вдим просто. Най-големи, actually! Няма как, бе, брат. Не. Напред. Дай му лапче, Ако ме пусне, знаеш какво ще стане, бе? Внимай, окей? Колко да... Я искам да ги видя. Кое? Кай са над дрехите ми? Сигурно прича на шотландски скал. Те така по поличките верно. Кое е смешно, бе? Бате, прича, ще кажеш какво ще чакай. Верно е псо. На кое трябваше да го направя? Това да. Добре. 120 кила си лягат на него да спът. Кой? 120 когато избиеш и амортизиран. Я легни назад. Така трябва да се принципно. Не биш толкова малко, брат. Знаеш кой, аз ти стоя на стола. И си пръцкам тука, тръцкам се с скоки. Няма ко да стани в барабани мойки. Слушай сега донки, не акам да радонки. Но ми е добре, слушай, не си взимам бонки. Да, не на дрога, да. Ко ще кажа сега, слушай много добре. Мен нема и бе, не, няма лай, защото нямаш да морни. Седни си и прочети си сборник. Пръскал си с бедра, какво ми пишеш, брат, сега? Слушай фристайл и правото на катал. Пау, пистолета ми звучи е така, педал. Пиу, пистолета ми пу. Пиу, пистолета ми пу. Пиу, пистолета ми пу. Пиу, пау. Бата, те май са се заедно. Ей, йоу! Ти нямаше ли си приятелка, извиня? Как се... Видяхте ли го? За... Алек. Окей, няма проблем, Алекс. Ще се... не излизат с звук. Просто се увеличат настройките на звук. Ей, малумник! Ей! Не ми казвай Алекс! Казвай ми Алек! Къде точно? Алекс! Добре, Алекс! Пускам първия стресатон! Пускам първия стресатон! Лишо! Стреско! И пускам първия стресатон! Лишо! Руф! Я може да го пъхнеш. Бате, оф каунсил. Има ли стена от коя страна? Не. Там. Ало. Здравей, кралице на стъпалата. Аз съм гея с Треско, съм гея. Искам пешки. Вече жена ми така. То това е още по-крейзи, че го правиш до тя тук, брат. Между другото и аз много бълнувам. Много. В смисъл, ставам и сакара. Аз някак път ставам и лягам до тебе и... Те се случва, брат. Направо ти казвам, откачат всички. Мале, винаги, между другото, чат, винаги като питаш чат GPT и е такова, о, вече всичко става ясно. Зеления жак се, нали? Сега аз съм с Древко, днес ще снимаме видео за Соски с Генг.
Много съм, как да кажа, excited, наистина благодаря на всеки, който е подкрепил. Аз как казвам стрес, аз съм най-главен, в смисъл, ако е дигам 200 от лежанка и actually съм тегъв. Hey, Така, hey daddy. What's up, daddy? Oh my god, is that your drumstick, daddy? Oh my god. Is his dick big? Добре, бе, той като прави, ай, си много се стилаш. Знаеш какво пива, че ти имаш малко по-феминин енерджи в себе си. Между другото мисля, че разцепих някакви internal organs. Усички. Бате, някой моля ме изпръщи. Да, изпука гърба. Някой знае как се пука гръб. Изплющи, бе, брат. Ще значи ми спукаш гърба, брат. Ще си измия краката. Алек, 2 мая от късъци. What? Hey, благодаря за Алек, тези 2 мая от късъци. Може би от чорапите. Хей, благодаря ви много за гифта. Има ли сос чата? Hooray! Аз ще откажа, бе. Махни шапката, ако си мъж. Опак, не каза коя тапак, аре, нека бъл. Насраса, наистина. Направо са насрали. Не знам дали чука Честно, направо са насра, брат. Холда, бърди, окей? Ако го има това и се Бро, го чил. правя. И се го правя без сигурно се едва. И сте. Знаеш защо? Защото също лиш ще е сладък, няма да е лютив. Това иска да кажа, защото ако е лютив, много богат. Брат, като каза е, между другото, това беше kinda извратено, няма да лъжа. Това сос от лиши. Трябва малко да поработим върху контент креатърството. Не, това му да е за клип. Бати, всичко е клип. Живота ми е клип, брат. Разбирай, от всичко може да е клип, брат. Живота ма клипва. Дай газ мой. Клипа превърта. Ей, шматки, никой да не клипва. Стой, чакай бе, чакай да ма клипнат. Искам само клипче тук, мали ле. Няма какво да стане клип съм, мали ле. Ай, наборе, ще клипваш ли бе, наборе. Клипски. Бати, ти ще заспиш, не знаеш, аз ще ще се окей? Благодаря. Ай, на здраве, брат, благодаря. Вие бот, това ти е first match, че кръв при 13 минути, благодаря! Благодаря! Цайши! Не се чува като на видеото с по-колки. Я говори. Протягам се, бе, брат. Чайши. Дай. Чайши. Заедно сме в това. Заедно сме в това. Значи сме двамата. Окей, let's go. Да, аз съм при теб, ама няма с... Опа. Брат, си голям педерас, бе, брат! Погледайте, бе. What the fuck? С тия бръз черапи просто стъпвам. Принто се режат ногсите. Бате малко рептилска. Рептилски ногсите. Батите са на срака рабията, окей? Брат, смисъл... Бате, не бе, стига бе, брат.